Здравейте! Знаете, че вие получавате заданията си в Moodle, но какво трябва да направите, ако трябва да ги предадете в Teams? В това видео ще покажа как да работиме с Teams, когато имаме компютър или лаптоп. Дали ще бъде в браузъра или ще сте инсталирали приложението на вашия компютър, отваря ви се този работен екран, в който екипи е мястото, където се намират класовете, в които сте записани или групите. Отваряте класа, в който сте записани. Какво виждате, когато отворите вашия клас? Виждате един канал Общи, в който се намират доста менюта. И тук ще виждате каналите във всичките предмети, които имате в класа. В канал Общи тук може да комуникирате с всичките учители и всички ученици, а в отделните канали ще комуникирате само с учителя, преподаващ по този предмет. Какво трябва да направите, когато вашия преподавател е създал задача, в която вие да си предадете вашите файлове? Единият вариант е да натиснете View Assignments, а другия вариант е да натиснете направо Assignments, където се намират вашите задачи, които вие трябва да изпълнявате заедно с техния срок. Отварям задачата. Тук вие ще имате някаква инструкция. За да създам моята задача, аз натискам добавяне на работа. Предлагат ви се няколко варианта. От вашия OneDrive, ако сте работили онлайн, да си прикачите документа, да си качите документ от вашето устройство. Това е случаят, в който вие имате офис пакет инсталиран на вашия компютър, намирате дали е било то лордовски документ или презентация, маркирате ги с отвори, ги прикачвате за предаване. Какво правите, ако нямате инсталиран офис пакет или пък искате да работите онлайн? Отивате на нов файл и той ви дава възможност дали ще работите в лордовски документ или ще правите презентация. Трябва да напишете името на презентацията и да я прикачите. Към момента тя е празна презентация, как да я попълните, натискате два пъти и без да ви е необходим инсталиран офис пакет на компютъра, на вас ви се появяват всичките инструменти, с които може да си направите презентацията. Започвате да правите презентацията, по съвсем стандартния начин изкарвам нов слайд. Искам да добавя снимка от вмъкване, от картинки, освен че мога от устройството, от OneDrive, мога и директно да ги търся онлайн. Намирам картинката, вмъквам я. Виждате, че веднага дори отстрани ми предлага различни варианти, както ми изглежда моя слайд. Ако искам да вкарам някакъв текст отстрани, отново от вмъкване вече ще си избера текстово поле, ще си го поставя на определено място и вече ще си въведа текста, който ми е необходим. С затвори всичко се извършва онлайн, когато съм си избрала онлайн да правя презентацията и тя автоматично се запаметява. Пак обръщам внимание, това е в лесния вариант, ако имате компютър или лаптоп, да правите всичките си задачи онлайн. Ако натисна пак два пъти върху презентацията, виждате, че тя се е запаметила, без никъде да натискам Save, всичко се случва автоматично онлайн. Затварям си презентацията. Само за демонстрация, например, имам задачка да направя доклад по някой предмет, който трябва да е в текстови документ в Word. Избирам Word, трябва да му дам име, прикачвам. Естествено, в момента докладът е празен. Как да създам своя доклад? Тук има една особеност от трите точки. Избирам отваряне в браузър, ако, например, нямам инсталиран офис пакет. Виждате, че ми се отваря абсолютно идентично, ако имах инсталиран Word на компютъра. В момента това е онлайн. Тук директно мога да пиша. Имам абсолютно всички инструменти отгоре, които са ми необходими, които ги имам също и в Word. Забелязвате, че пише това е в клас видеозаписи. Задача е, доклад и е записан автоматично. Какво правим? Просто отгоре си затварям от хикса. Тук нищо, че нищо не виждате към момента. Давам затваряне. Да видим дали нещата са се запаметили в доклада. Отваряме файла. Ето това, което написах. Всичко се е запаметило. Ако искам да редактирам нещо, отварям в браузера и мога да извърша всякакви корекции. Виждате, че няма никъде нито за записване. Всичко става автоматично. Записан ми е просто горе от хикса. Затварям си доклада. Затварям. Ето ми го. Ето ми е задачата. Ако сега без да искам изляза, отивам отново на Assignments, отивам на задача, затова казвам, че е много лесно, всичко ми е запазено тук, всичко се запазва автоматично, всичко е онлайн и е много по-лесно тук да си извършите задачите, когато имате лаптоп. Когато разполагате само с телефон, има друго видео, което може да изгледате. Така че в момента съм си направила задачите, решила съм, че всичко е окей, няма повече какво да коригирам по тях. В момента, в който натисна предай,
вече няма да мога да правя корекции. Докато натисна предай, мога все още да извършвам корекции по тях. Аз няма повече какво да правя, давам предай. Имам още една възможност да натисна отмяна на предаването, но няма да натискам, ето завършена е и съм е предала. Това е единия вариант. Когато учителят е създал задача в Teams, за да си предавате вашите материали, които са ви възложени в Moodle. Ако няма създадена задача в Teams, но трябва да си предадете тук задачките, може да направите следното нещо. Отивате в канала, в който имате дадени задачи и отивате на файлове. Отварят ви се следните менюта. Може да си качите файл, било то от тук по стандартни начин за търсене или чрез влачене. Може да добавите от OneDrive, ако имате съхранен, или вижте отново имате възможността да създадете документите тук на място. Отваря се презентацията, правя си каквото има да правя онлайн. Виждате, предлагам ми много интересни и хубави, много повече възможности дори ми предлага онлайн, отколкото, например, мога да намера в версията, която ми е на инсталирания PowerPoint. Виждате колко по-интересни варианти ми дава, когато съм онлайн. Правя си моята презентация, затварям и виждате, ето е моята презентация. Въпросът е, че когато правите презентация тук в тези файлове, те са достъпни и видими от всичките ученици, когато си ги предавате като задание, са видими само от вашия преподавател. Така да създадем един файл в Word. Виждате, че когато го създавам в файлове, директно ми се отваря, все едно, че имам офис пакет онлайн. Виждате, че когато създавам в файлове, всичко ми се отваря директно. Пиша каквото има да пиша. Затварям. Виждате колко е лесно, когато имате компютър или лаптоп, да работите онлайн, да си изпълнявате директно там задачките. Много повече възможности имате. Не е необходимо да имате офис пакет на компютъра инсталиран и да работите и след това да си качвате файловете. Всичко е онлайн. Ако искате да си ги запазите в последствие, след като сте ги направили, просто ги маркирайте и дайте изтегляне и те ще се запазят и на вашия компютър. Тук в Assignments вариантите са два. Ако са ви дадена задача, която трябва да изпълните и да изпратите в Teams, единият вариант е преподавателят да е създал и тук задачка, място за предаване. Тогава в Assignments вие ще си намерите какво трябва да предавате и до кога ви е срок. Задачите, които сте предали, вече не се виждат тук, защото задачата, която предадох, вече я няма, но пък тук са задачите, които все още не съм натиснала бутона «Предай». Ако в Moodle ми е оказано, че трябва да предам някаква задача, а в същото време тук не е създадена като такава, отивам в канала по предмета, в който има да предам задачи, отивам на файлове или си я качвам от компютъра или я създавам от тук. Пак казвам, тук е страшно удобно, всичко онлайн, всичко се запаметява автоматично. Възможностите, особено презентациите за оформление, са много повече, така че това е най-удобният начин за работа и предаване на задачи. Какво вижда учителя? Вижда задачите, които е задал и колко задачи са предадени. Ето е задачата, която преди малко изпратихме, тестовия ученик, предал я. Отварям задачите, ето виждам презентацията, която е направена от ученика и виждам доклада, който ученика е направил. Да видим какво е предал ученика в химията. Отивам на файлове. Варианта, който казах, е да сте си създали тук вече тези документи. Виждам, че тестови ученик кога и какво е качил в файловете по моя предмет. Пак казвам, ако имате създадена тук задачка, качвате от канал Общи Assignments. Ако трябва в Teams да си предадете задачите, но не са създадени в Assignments, тогава ги прикачвате в съответния предмет в менюто «Файлове». Не ги споделяте като прикачване тук в коментари и в дискусии, нито ги изпращате от чат на лични съобщения.